Това там ще има много. Да, само едно. Тясто няма все по-дълго. Аз свалих тежестта. Добре. Задържи долу. Браво, браво. Браво, браво. Главата нагоре, погледа напред и нагоре. Браво. Така, да не е надолу. Браво. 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 Още едничко, да не. Ще по-добре. Добре, бавно сам. Имам още една. Зам. Спокойно. Давай. От тук и бавно връщаш. Не, последна. Зам. Имаш още доста. Имаш. Ай, вътре всичко сам. Бавно връщай. Бавно. Добре ли още? Правя. Добре. Дай, бутай. С лактите, аз ще ти помагам с лактите, не с ръцете. С лактите бутай. Пробай, колко можеш. Браво, лакти, точно така. Дай, сам. Бутай. Бавно, контролирай обратно, още едно имаш още едно. Бавно, контрол. С лакти пак, по същия начин. Бутай колко можеш, аз ще помагам. Дай, натискай. Дай. Бавно връщай. Финално има още. Давай, няма да се отказваш, дай. Бутай, лактите. Много бавно наобратно, бавно. Можеш. Задръж горе да разтегли малко. Задръж така преди педала да натиснеш. 1, 2, 3. Браво. Няма да мога. Винаги има още едно повторение.